Ovo je na dio
svojim ode, ti gdje duša moj, angel si I moj slatka mrka. И така продължаваме специално за Бати Метин, лично и категорично за Германия. Юпус! Ек живота, ек живота, защо си ти към мен не справен? И осварява, и поденава, гледам децата, само поснайва. Тежко е, майко, много е тежко. Не искам пари, но мъгава злато. Да се върна от това, да се завърна в моята къщичка и да прегърна нас. И това беше специално за Бати.
Thank you.